да научим. Планетите в Слънчевата система. Меркурий. Меркурий е най-малката планета в Слънчевата система и най-близката до Слънцето. Венера. Венера е втората поред планета от Слънчевата система и носи името на богинята Венера от римската митология. Земята. Земята е третата планета в Слънчевата система. Тя е най-голямата от земеподобните планети и единствената, на която според съвременните научни схващания има живот. Марс. Марс е четвъртата планета от Слънчевата система. Заради особения й цвят е наричана още червената планета. Тези 4 планети са най-близки до Слънцето. Те са по-малки от другите и носят названието планети от земен тип или вътрешни планети. Съставени са главно от скали и метали. Следващите 4 планети се наричат газови гиганти или външни планети. Те са по-масивни и са съставени предимно от водород и хелий. Юпитер. Юпитер е петата по отдалеченост от Слънцето планета и най-голямата в Слънчевата система. Сатурн. Сатурн е шестата планета от Слънчевата система. Тя е газов гигант и е втора по големина в Слънчевата система след Юпитер. Уран. Уран е седмата планета от Слънчевата система. Тя има третия по размер планетарен радиус и четвърта по големина планетарна маса в Слънчевата система. Нептун. Нептун е осмата планета от Слънчевата система и най-външният газов гигант в нея. Тя е четвъртата по размери и третата по маса. Слънчевата система е група астрономически обекти, включваща Слънцето и небесните тела, обикалящи около него, планети, планети-джуджета, спътници, астероиди, комети, междупланетен прах и газ.